Не, мам. Това за да не сядат момчета до мен във влака ли е? Сега ти е смешно. Ама като те остави сестра ти да гладуваш, на мене ще звъниш да ти пращам още. О, въобще не ми е смешно даже. Хайде. Да се пазиш и да слушаш сестра си. Не мисля, че това е добра идея. Моля ти се да се карайте. Нямаш друга по-близко от нея. Нямам ли? Наистина ли? Чао! Чао! Чао, тате! Чао! Ясмина, ти ли си? Да. Ей. Много е хубаво, когато е почти довършен. Какво е посланието? Точно от това вино се вдъхнових при избора на цветове на тези нишки. Това е черга фрагмент. Сорт е Малбек. Усещат се нюанси на дива ягода и люляк, нотки на праскова и мек плодов финал. Много е леко. Крехко и ефирно. Като младостта. Хубаво е. Има игра в него. Коя мисля, че е нейната? Тази ли? Да, но ти не ми каза посланието. О, да. Чакай. Живот, живот сега, живот в мечтите. Розови, бледо-розови, тъмно-розови, ягодово-розови. Все розови. Търсим го сега, но го чакаме в мечтите.
А той се крие във всяка нишка, от сега до мечтите. Размещах се. Кога последно ще е изложбата дегустация? Или дегустацията изложба? Не знам. Аз май само ще дегустирам. Не знам. Имам още малко работа. Ще го обявя в сайта. Тези дни. Но знаеш ли, искам този път средствата да отидат за чергарството. Този занаят трябва да се развива. Иначе ще изчезне. Днес като ходих да взимам новите неща от жените, наистина ми стана тъжно. Много благородно. Горките жени. Никой не оценява труда им и не ги подкрепя. Сравнение ли правиш? Да те снимат полугола не е кой знае какъв талант. Да не започваме този спор пак, а? Знаеш мнението ми по въпроса и то не се е променил. Знам, но цял живот си снимала по филми, по списания, къде ли не. И понеже не е готино, и аз не мога да го правя. Обясни ми. Ма няма какво да ти обяснявам. Като във всяко нещо в живота, то е съпроводено с много трудности и компромиси, водейки успеха си с него. Не като да си играеш на кукли. Да, но ти си правила това повече от 20 години и сега било гадно. А хубавите моменти или си нямала? Моля ти се. Нали знаеш, че един малък дефект в корка на тапата може да развали вкуса на цялото вино? Е така и в живота. Случва се едно нещо и разваля всичко останало. Ти не случайно избра това розе черга фрагмент. И не случайно, още от древността, жреците са предричали на вино. Аз вярвам, че изборът на вино говори много за етапа от живота, в който се намира човек. И какво казва това вино за мен? По принцип, розето черга фрагмент е направено от Малбек, сорт, който се използва за направата на висококачествени червени вина, сложни с богат вкус и аромат. Но това вино е специално, защото е от Малбек, но не е червено, а е розе. Има свеж и плодов аромат. Нещо като многото потенциал и енергия, затворени в младото ти сърце. Това вино е направено за млади хора, които могат много повече от мечтите си в момента. Мале, разплаках се. Здраво. Какво? Ти обаче въобще не се наслаждаваш на живота. Дай на мързеливия работа те научи на къл, му се казва на това. Аз мързелива. Не обиждай хора, които не разбираш. Биното се познава още по зрънцето, нали знаете, деца? Чичо Стефан! Чиче, детето тук е само едно. За съжаление или за радост. И аз вече не съм сигурна. Тази година реколтата ще бъде много добра. Ще стане хубава черга и черга фрагмента. Много съм доволен. Ти и тате познавате реколтата само по едно зрънце. Да, да. Още от младени работим за избата. Има ли няма цял живот? Е, да, де, той и сестра ми работи цял живот, обаче не говори така за професията си. Вижте сега. Когато червената черга преминава през дъбовите бъчви, тя постепенно придобива един наситен рубинен цвят. А когато се смеси с другите три сорта, става все по-комплексна и по-богата. Това е като живота. Характерът непрекъснато се развива. Средата го променя, а животът го обогатява. Казаха ли ти го? Да, но нали всяко вино си има своя характер и своя живот? Тоест всеки трябва да върви по своя път, нали така? Ами да.
Видя ли? Как са показателите, господин главен технолог? Идеално. Както очаквах, реколтата тази година ще бъде силна. Шардоне Совиньон Блан и Семион ще се представят много добре заедно при Белата черга. И ще успеем да постигнем познатия искрещо златист цвят и балансиран вкус на плодове, ядки и цветя. За едносортовото бяло вино черга фрагмент, Совиньонът ще се изяви достойно и сам. Можем да очакваме виното тази година да стане много финно и нежно, с нюанс на коприва и цитрус. Малбек, Каверне Фран и Каверне Совиньон са с перфектни показатели за черга купаж и едносортовото черга фрагмент, който правим от Малбек. А червеното? Там как ще е? А червеното... Червеното ще е ужасно. Ужасно добро. Мерлото, Кабернето и Сирата са отлични за червената черга купаж. Червената черга фрагмент ще се представи отлично с своята нежна кадифена структура и балансиран вкус на горски плодове. Добри новини, господин главен технолог. Празникът на гроздоберът може да започне. Колеги, това е черга фрагмент. Треви Совиньон Блан с нос на цитрусови плодове, трева и коприва. Вау, много съм впечатлен. Ти дори не го опита. Как позна? Е, какво да ти кажа? Специалист съм. Отдава ми се. Наистина забележително. Пък и колко вкусно го описа само. Сестра ми е казвала да не се доверявам на хора, които познавам отскоро. Сега разбирам защо. А на мен пък брат ми е казвал в България да внимавам, да ме оберат. И ето сега обраха ми доверието. Това беше шега. България си е супер. Тая те черпя. Добре. Оп. На здраве. Само тъй. C'est très bon le vin, exactement comme tu l'as décrit. Какво? Казвам, че е много вкусно виното. Точно както го описа. Аз съм малко изморена, отивам на бъчвите. Идваш ли с мен? Добре. След теб. Все пак, като човек, когато познавам отскоро, би ли ми се представила преди да ме отвлечеш? Аз съм Ясмина. А ти? Денис. Все още не мога да кажа дали ми е приятно. А ти откъде си? Звучиш сякаш не си от тук. От Стара Загора съм. Когато бях на 7, заминахме за Франция. Там завършвам фотография и исках да направя дипломната си работа от тук. Иска да покажа България през моя талент, така както аз се виждам. Ти си фотограф? Да. Аз обожавам да се снимам. Сестра ми беше модел преди да се... Да какво? Да се оттегли в монашество. Сестра ти е монахиня? Не в буквалния смисъл.
Оттегли се от големите светлини и светския живот. Значи, ти искаш да станеш модел. Аз мога да ти помогна. Не, не. Не, не? Хвана се. Е, сега вече сме квит. Получи ти се, признавам. Всъщност, какво друго мога да снимам тук? Аз от няколко дни снимам хората в селото и лозята, но би ли ми препоръчала нещо друго? Ами, има много красиви места, автентични хора, страхотна винена култура. Нали, не айфовата кула, но има страхотен дух и енергия. В такъв случай, искаш ли ти да ме поразведеш малко, ако имаш време? А пък аз от моя страна мога да ти направя една фотосесия. Едно портфолио. Може. Леле, закуска? Чай? Да. Имам вкус като на някой се подмазва или някой е сгафил с нещо. Запознах се с едно момче, фотограф. Видях. И ти видя, че те видях. Да, както и да е. Той и живее във Франция, тук е за малко. Става все по-хубаво. Ох, той от Стара Загора иска да снима културата, лузята, хората. Малко да им покаже на французите как е в България. Браво на него. И? Ами, иска да го разведа наоколо, а той ще ми направи снимки. Много мило. Няма как да стане. Не мога да те пусна да обикаляш с някакъв непознат. Добре. В смисъл? Окей, няма да ходя. Ще ми изчакаш ли тук?
Да. Мерси. Здравей, ти сигурно си Елена. Съвсем сигурно. Много красива черга. Ясмина ми разказа за изложбата с кауза, която предстои. Дали ще може да снимам една фотосесия с чергата? Ясмина много не го разбира това изкуство. Не знам дали ще позира. Няма. Ти ще позираш. И без това имаш много опита и ти си твореца. Аз достатъчно съм се снимала. Хайде де. Аз имам много последователи в Инстаграм. Ще я видя доста артистични хора и това несъмнено ще помогне за каузата. Отдавна не използвам социални мрежи. Но ако смяташ, че ще помогне, окей. Добре. Би ли застанала тук? Вземи чашата. Ще изглежда супер. Би ли погледнала към светлината само? Мерси. Страхотно. България в чаша вина. Какво? България в чаша вина. Така смятам да заглавя дипломната си работа. Супер! Звучи добре. Много. Да, тази черга е вдъхновена точно от това вино. Черга, червен купаж. Реколта 2020. Кабарне Совиньон, Мерло и Сира. Уха е на капини и подправки. Смек и плътен вкус и с изразен препечен плод на финала. Точно ще я да кажа, че тази черга ми внушава увереност и тежест, преплетени с желание за тръпка и приключение. Като легнал човек, който тъй в себе си не улегнали страсти. Много добре го описахте. Всяка черга е вдъхновена от различен вкус вино. Така че след дегустацията, виното, което ви допада най-много, ще ви отведе до вашата черга. А на гърба ще намерите послание за вдъхновение. Може ли да ми дадеш цена за тази черга, червения фрагмент? Да, една секунда. Ясмина, може ли за малко? Здравейте. Здравейте. А може ли да провериш за тази черга в сайта? Да. Секунда само. Не я намирам. Пише, че не е налична. Чакай, ще проверя за друга. Не, може би станала някаква грешка. Не може толкова бързо да се изчерпам. Пише, че са изкупени и не само. Изкупени всички. Дори и предплатени. Може да е станало някаква грешка. Окей, ще проверим. Добре. Благодаря ти.
знам на здраве ли да ти кажа или много ти здраве. За твое здраве, Елена. Знаеш ли, тази черга е нещо като винена икона. И колкото по-стабилно и хубаво е нещо, толкова повече го приемаме за даденост. И го оценяваме чак когато е далече от нас. Аз много те търсих, Елена. Виждам, че си знаела. Години наред. Понякога си казвах, стига. Спирах за известно време. Болката не спираше. Болка или огризение? Тогава минаха 20 години и на теб не ти мина. Мина ми. Но не болката, а любовта. Ей, не така с лошо, ме кости съм. А какво си? Ме никъде не съм така канила. Аз случайно разбрах за събитието и просто минах. Няма абсолютно никакъв план къде да остана. Типично в твой стил. Тук те стаят. Там има душ. О, вау! Полъскан съм. Разбирам, че място е скъпно. Закушкам? Много благодаря. Приятно ми е, Кристиан. Аз съм Ясмина, сестрата на Елена. Да, новата реколта обикновено е по-блага. Може ли? Това ти е много. На теб това лето видя, ти е много. Харесва ми как традицията те е вдъхновила да правиш модерно изкуство и да подпомагаш чергарството да се развива. Харесва ми, че ти харесва. Кога реши да се върнеш и внезапно да оставиш всичко друго? Знаеш ли, че за тази бутилка са необходими повече от 1000 зрънца грозде и всяко едно от тях е нужно, за да стигне това вино до чашата ти?
Може би така е станало и при мен. Трябвало да се случат много неща, за да ме доведа до тук. И най-накрая да намеря смисъл в това, което прави. Радвам се, че най-накрая си решила да бъдеш щастлива. В крайна сметка, всеки от нас решава колко щастлив ще бъде. Освен ако някой друг не решава вместо теб. Но ти това го знаеш най-добре. Дали е това, или си открил, че можеш да отолиш жаждата си за самочувствие, като помагаш на останалите? Разкрити съм. Айде да ми покажеш тези лозя, които толкова много те вдъхновяват. Сим, няма го мяма. Здравейте, младежи! Чичо! Ела, те запознаеш с Кристиан. Кристиан ли? Ами, приятно ме. Драго ми е. Чичо е главният технолог на вината Черга и Черга фрагмент. Сега ми става ясно, Елена, откъде знае толкова много за вината. Не, знае. Само приписва. Аз съм чувал за теб, Крис. Ама, вие май се познавате отдавна. Зависи кой питаш, но да. Старата любов ръжда не хваща. Само отлежава. Като виното. С годините става все по-хубаво. Елате да ви почерпя нещо. Елате. Заповядайте да се почерпите. Едно хубаво вино. И да не наливате чашите догоре, само 2/3, за да може да се разгърне ароматът. Като старите отношения. Айде! Чао! Колко ни е хубаво. Чак пък хубаво. Не бих казала. Ай, не знам дали мога да забравя. И аз не мога да забравя. Виж какъв хубав кек съм направила. Виждам. После ще го опитам. Защо после? Ами... Ало. Здрасти. Това там не е ли... Ела да ти покажа нещо. Виж, снимката, която ти направих и качих в Инстаграм, явно дава голям резултат. Така ли? Да. Това отпред е Крис Тодев, режисьора.
Следваме се в Инстаграм. Имаме доста общи познати и приятели във Франция. Виж му коментара под снимката. Купих цялата изложба, но ще запазя нещо за вас в следващата. Много си струва, приятели. Велико. Ето това е стабилна реклама. Как можа? Мислиш си, че може да режираш живота ми или както преди? Да ми помагаш, да ми пречиш? Да решаваш съдбата ми? Не, не го решаваш ти. Това беше преди 20 години. Спри! Да, ревнувах. Не исках да заминеш на филма. Мрази ме, съди ме, но като си малък и си влюбен, не мислиш. И затова не ми каза, че са ме избрали за силата на Жасмина. За да не изиграя ролята на живота си. За да не ме загубиш. Кристиан! Стефан. На къде, Крис? Нещо не е наред ли? Да. Обаче мисля, че този път няма как да се оправи. А за вино няма да стане. Дали? Ела да ти дам нещо. Ела. Вие, Сирена, нямате навика да си казвате нещата на време. Амплитудите на вашите взаимоотношения са като температурата в лозето. Хем нежина, хем планина. Сутрин и вечер студ, на обед жега. Но точно това прави сортовете пъстроцветни и богати. А моята работа е само да им помагам да станат по-добри. Не разбирам. Това вино, синко, е от раждането на Ясмина. Тя е кръстена на филма «Силата на Жасмина», който Елена изиграва, но по по-хубав начин, отколкото я очаквала. Брат ми и жена му са добри хора. Те положиха много усилия, за да може тя да постигне мечтата си да стане актриса. Thank you.
Еми, да изпием по чаша вино. Wrestle in my expectations.